Днес се намираме в читалището на село Смоляновци, където имаше прожекция на късометражни анимационни филми и след това имаше работилница по цианотипия. Вече си изтъкнали и така ще стане. Цианотипията е по-скоро един от първите начини да рисуваш със светлина. Той представлява отпечатване на предмети върху светлочувствителна повърхност. Разтвора, всъщност, който реагира със светлината, е на желязна основа, не на сребърна, както по-късно вече се случва в фотографията. В цианотипията ме привлича това, че е аналогов процес, т.е. не изисква нещо да минава през дигитална среда. Може да направиш всичко с ръцете си общо взето. Започваш да виждаш предметите в някаква друга перспектива. Примерно аз спомням, че в началото започнах да ги виждам като кое мога да отпечатам и да изглежда готино. Откритието на това да можем да запечатваме образи и картини в реално време го дължим всъщност на химия, на химични разтвори на Слънцето.